система за маркетинг, която ще ви бъде изключително полезна и със сигурност ще ви донесе нови продажби. Първо, тези от вас, които са запознати с самата система, знаят как изглежда нейният интерфейс. Това е страницата, на която може да се намери, Seikl.com. Но по-интересното е какво се случва вътре и мисля, че това ще ви бъде най-любопитно. Това е екранът, когато сте като логнати като потребители. Аз съм на страница Streaming Data, което означава, че когато съм поставил код на моя сайт, мога да проследявам всички интеракции на моите потенциални клиенти с моя бранд, с моя сайт, как те комуникират чрез имейлите и кампаниите, които им изпращам. Стриминг датата е местото, където ще ви бъде най-интересно и най-полезно. Там ще стоите най-много и най-много ще работите там. Разделено е на 3. Първо е стрима или информацията, която се показва за интеракциите на потребителите с вашия бранд, с вашия вебсайт, с имейлите, които им изпращате. Във втората колонка е така наречената Company Data или данните за фирмата, която е посетила вашият вебсайт, и в третата колонка какъв е engagement или с интеракциите, т.е. какво са правили тези хора на вашия вебсайт. Само да ви кажа една интересна информация. Само около 2% от всичките посетители на вашия вебсайт по някакъв начин ще комуникират с вас. Останалите 98% просто за вас са изгубени. Т.е. ако вие правите някаква рекламна кампания, 98% от парите, които харчите за реклама и които са на хората, които са кликнали на вашата реклама и са дошли на вашия сайт, са изгубени. Но това не е така, ако вие използвате Seikl, защото Seikl може да идентифицира кой е посетил вашия вебсайт, без той дори да е правил нищо, просто само като е посетил вебсайт. Да, това е истина. Ето един пример. Моята фирма Newmark е посетила сайта на Seikl и аз мога да извадя много информация, включително моето име, моите телефони, имейла на колегата, който всъщност е регистрирал акаунта на Seikl. Дори мога да разгледам виртуално офиса. Ето в момента предавам точно от тук. Кое е интересното и кое би било интересно? Ако организирате някаква имейл кампания, т.е. ако изпратите имейли на вашите потенциални клиенти или на вашите клиенти, вие може да определите много бързо кои от тях са най-горещи и готови да купят. Ето един пример. Наскоро направихме една кампания преди около 2 месеца. Тя беше насочена към потенциални наши клиенти от Варна, които биха могли да присъстват на една презентация, която направихме по време на младежкия форум в община Варна. Сега ще избера само тази кампания, т.е. изпратихме имейли до тези компании във Варна. И в Streaming Data мога да видя какъв е бил резултата. И не само да видя какъв е бил резултата, защото в други софтуери, в които изпращате имейли, вие може да видите кой е получил, кой е отворил и кой е кликнал на даден линк, но какво се е случило после, няма такъв софтуер, който може да ви покаже, освен Seikl. Като един пример, вие виждате тук компания, която е посетила, отворила, всъщност е реагирала на нашата кампания, данни за самата компания, какво се е случило. Те са отворили имейла, получили са имейла и са отворили имейла на съответната дата. И скролирайки по стрима, виждам много други компании, виждам броя на интеракциите. В един момент ми се набива на очи една червена кутийка, която Seikl ме предупреждава, че става дума че трябва да обърна внимание. Кликам на тази компания и имейла, до който съм изпратил. И какво мога да получа веднага като информация? Освен данните за компанията, и най-интересното се случва в дясната част, т.е. аз мога да видя какви са били взаимодействията на тази компания с моята кампания и с представител на тази компания. И веднага за мен като маркетолог се открояват две неща. Първо, че около 9 минути този клиент е бил на страница цени, което означава, че е проучвал възможността да купи.
след това е посетил страница как работи. Тоест аз тук мога да видя цялата възможна кореспонденция на този клиент или цялата възможна интеракция на този клиент с Seikl, което означава, че това го прави един силен потенциален клиент и това, което аз бих направил е веднага да му изпратя един имейл с мое представяне и с молба за, може би, телефонен разговор, за да мога да обясня по-подробно как работи Seikl и евентуално да превърна този потенциален клиент в клиент. Представете си как всичко това може да работи за вас. Колко нови клиенти може да ви донесе. Благодаря ви за вниманието. Следващия път ще ви разкажа как Seikl може да прави имейл кампании буквално за минути. Благодаря ви, че бяхте с нас.